Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Алекс Митанов пак ни връща назад в годините и пита какви бяха аеродинамичните тайни на Red Bull RB6, автомобил от 2010 година, който беше първият от една шампионска поредица автомобили за отбора на Red Bull за Себастиан Фетел. В най-голяма степен най-така ярката техническа разработка, която го отличи от останалите, беше прекрасната работа на двойния дифузьор. Още през предходната 2009 година автомобила на Адриан Ньюи вече беше с двоен дифузьор, но това се случи, мисля, за Гран При на Германия. Марко Ебер спечели първата си победа, колата започна да използва този изключително важен аеродинамичен ефект на притискане на задната част от използването на въздуха под автомобила, който да се свие, да се увеличава налягането в задната част на колата и така нататък и така нататък. Имаше, разбира се, както всяка друга кола на Адриан Ньюи и доста други по-дребни елементи, които обаче така или иначе също даваха много позитивен ефект по отношение на нивото на притискане и по отношение на работа на самата кола. Не бива да пропускаме и гъвкавостта на задвижващата система на Рено, на двигателя на Рено в тези години, още не говорихме за задвижващи системи, за двигатели, и неговата икономичност. По принцип, Адриан Ньюи в годините, още тогава, когато работеше за Уилямс, винаги изграждал много добри връзки с Рено, винаги разчитал много на тяхната техника. В онези години тези факти обаче някак си оставаха в страни. Изтъкваше се, че таланта на младия Себастиан Фетел, таланта на Адриан Ньюи, работата на колата са донесли световната титла. В най-малка степен имаше, как да кажа, много важна роля и съдбата, защото според мен тази титла спокойно можеше да отиде и при Марко Ебер, ако примерно в Корея той не беше се завъртял в онзи дъжд, в едни ужасни условия, не беше загубил това състезание. Ако в Бразилия двамата с Фетел си бяха разменили позициите и след това той бе натрупал малко по-добър актив от точки преди последното състезание в Абу Даби и така нататък и така нататък. В крайна сметка резултатите бяха тези, които историята помни. Световна титла за Себастиан Фетел и изключителен успех за този автомобил на Адриан Ньюи, който постави началото на една страхотна поредица от коли, защото и следващите няколко модела бяха реално на базата на тази кола, дори на колата от предходната 2009 година, RB5. Така че това така мога да си спомня на Прима Виста за колата, с която Себастиан за първи път стана световен шампион. Благодаря на Алекс Митанов за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.